Здравейте, приятели на мен играм ДГ, аз съм Фик Мираков и продължаваме с играта, който пак забравих името, по-скоро не съм го научил. Нека продължаваме да видим какво ще става нататъка. Хубавото, че сега имаме вече повече време, може да го направим 20 минутки. Да не стане така изведнъж. Да почнем от начало, защото бъде много тъпо, ако почнем от начало. И... нали така. Защото в началото го видяхме. Надявам се просто да зарежда играта. Но ме скефи игричката. Като цяло много вече аз безто ми се играеше игра шутър, нали? Не знам тук, защото така падна рязко FPS-а на 12, сега си върви точно с 30. Тем сега. Да, не ни е върнал и просто ни постави където сме били. Опа! Малко си по-ново въключи нещо ми е много силен. Нещо бъства. Аз последно забравих какво стана. Вчера играх последно първи епизод, ама какво стана, какво приехме? Някакви гранати ли взехме? Ще направо... Ба, разбраха ме. Вали, да, Ама ще му бият. Тук е нашия край, хора. Ето бих бял. Тук ако намеря някакви амуниции... Где ме трепа бе, човек? Брат, къде аз не ги виждам? О мага бе, брат, какво ли съм сляп? Я бързо тук някъде амуниции има ли? Право чудо. Амуниции... Що няма тук амуниция, хора? Но още как няма амуниции. Ето е. Колко съм сляп. Zeig dich! Какво казах? Така. Той е отстранен. Сега къде тук трахвам? Тук, нали? Явно. Окей, нека отворим вратата. О, сейф, добре. Тук изненада чакане ли? Я разгледам, че ми е доста интересно. Ще си капчета тук. Добре, патрони. Няма никой. Тук някой ще има, не? Тук се пълна хора. Еба! О, най... Сайжи ли как? Точно не бе! Виж го! Добре бе, човек, моя бавно развиваш ли, честно.
тук. Мисля, че ще бъде по-добре. Partisanen! Аре, мри бе! Мри бе! Ай, много ма дразни как става. Това е. Аре бе! Добре. Тук къде сега? Ето тук къде изгрява слънцето, хора. Тук къде е? Убих ли го? Убих бе. А как да не го убием, бе? Ма разбира се. Аз не гейм окей. Това е хубаво. О, звънен кадър. Аре! Ай. Ужас, тука... Доста хилт ни взеха. Gefangene exekutieren! Alle! Kontakt verloren! Entdeckung! Unbekannter Gegner in meinem Sektor! Entdeckung! Scheiße! Wir werden beschlossen! Опа. А не, как да свъргаме тези гранати? Някой има ли си някаква идея? Иначе не мога ги отваряме. Entdeckung! Position halten! Уха! Някъде тук армор, случайно. Нещо... Така и се намира... Ара, няма ли някакъв армор? Сериозно няма един армор, брат. Добре, ще намерим пътя, ако намерим някъде, ще бъде хубаво. Чекайте да бъдем с пистолетчето. И тук някъде ще има. Няма окей. Добре, това го убихме. Ооо, това направо. Вярва, няма някакъв такова. Патрони, аз па армор, де? До армор ли виках, защото не се чух дори кой. Priest, you had your chance. Do what you will. Няма ли да чуя? Тук има някакви компари. Ба, ние сме луди, бе. То трябва да спасим ли? Аре, бе. Добре, ай. Арморче, аз па арморче, патрони. Брат, дай патрони, бе. There's a shortcut you can take. Now go, son. On your way. You know Kozera. Know him. Сериозно няма някъде патрони, бе. Човек, верно ли, аре, бе. All of you. Къде сте патрони, бе? В тая игра, в принципа, има доста патрони. Нека се огледаме. Всеки случай, ама няма просто. Тук гледах. Тук също...
тук някъде. Чао. Ето. Ево, айде. Вече да излизаме. Стига сме се бавили. Презареди. Вот. Тук ли е? Няма да си свършим работата, защото влизаме тук в каналите, не знам. Нека им какво ще става тук. Що ни върна пак тук, бе? Пак ли има нещо играта зарежда? Save game, what? Малко странно така зарежда играта. Сега това път по-рано, окей. I want to thank you. You're proving to be a huge asset to our cause. Like I said, we're all in this together. Indeed. Това път може действаме с хората. One near the exit from the catacombs, second by the side church wall. Нима ще бъдем You can слева. join Ida and play first fiddle. Cosetta is already waiting for you. I'll get to it, sir. Hawkins, Само две ли, бе? this church is very important. Not only for its strategic value, but as morale booster. To show them and we can fight and win. I write for a living. I know how this works. We'll do our best. Godspeed. Къде тръхва? Ето къде тръхва. You're quite the partisan. Не просто And I hear you're тръхва quite the явно. ungodly scoundrel. Сейв гейм, окей. I see you met our parson. Аржент Now тук in ли е? position. This way leads to the church where we will Argent, detonate the тук ли си? explosives, and this to the catacombs. We found the grate leading Гледах inside. в контрол. Let's go. За какво беше лега контрол? Трябваше да прочета. Добре. Сега за сигурно излизаме. Да, точка. Yes, we're ready. Do the honors. Ние сме говорили в играта. Аз не знам, не съм чувал. Тук имаме още компания, нека кликнем. Аз съм първи, бе. Ето, имаме бомби вече тук. F. Как да... Окей. Е след 10 секунди. Ога, трябва се. Бега, бе. Бомби. Пак след. Така се взривяваме. Нещо нужно от патрони имаме ли? Да, явно сме имали. Защо задържа, Не се знам. Имаме компания, окей. Оба. Наши ще измират. Това е наш, нали? Да. Те наши измраха, бе, хора. Тук това е нещо... тук ли си? Ехо... Събуди се, брат. Къде си, бе? Този... горе ли е? Че нищо не разбрах. Да. Не само с един лист... не. Живи са, бе. Или бяха умерли? Чекайте се. Не, бе! Човек, сериозно ли? Тумън си презреда, че там имаше амуниции. So, you never told me how a famous man of words became such a passionate resistance fighter. Been a bit busy lately. Yes, but I want to know these things to understand. I was in occupied France.
It was June 24th, 1940. It's a day I'll never forget. Добре. Се по-забъркано става в играта. Ето сега не че нещо особено останало. Ние сме заиграли сигурно, не знам, около 15 минути вече играем или 10 някъде. Ама играем си. Още малко ще минем и мисля да приключваме с този епизод, защото не става много дълъг. А и в момента снимам с Фрапс стават големи епизоди, с гигабайт стават големи. Просто не знам ако снимам с OBS Bandicam, не знам, защото така е, но ми спадат FPS-а някакво такова или пък по-скоро ми лагват клиповете. Не ми спада FPS-а, ми лагва клиповете по-скоро. И не знам, защото така ми лагват клиповете. Нямам си никаква идея. Добре. Нека видим сега. Тук, какво става сега? Сега голямо впечатление ми прави играта. Доста готина игра. Просто ме кефи доста. А това ние ли са? Ние май сме с други хора, между другото. Не сме си май. Да, това е някой друг. This isn't good. They're rounding up the resistance and our Това contact, ще има Josephina някаква Rock, стелка. she's the one being loaded into the truck. О, ние там май трябва да я помогнем, хора. Никога. А трябва да иска да качат примерно. Това може би е наша. No, this is all falling apart. Without Albrecht, there is no chance of us escaping to Switzerland. She knows the land, as the contacts. We should turn back. This is too dangerous. No! There's no turning back. No, please! We have done nothing wrong! Те май са наши. We're innocent! Please! Fire! Please! Това огън. Оха. Добре, брат, тук е трябва да са жестоки тези хора. Майко. Son of a bitch! Хо! Son бич. Let's go now. We must get away from here. No. I'm going in for a closer look. What? No, you fool! Но ние сега трябва да я помогнем. Тези двамата наши. Братле. Ами добре хора, това мисля да бъде за този епизод, ако е така... ако е така. Но ако ви е харесало, дайте лайк. Коментирайте. И се абонирайте, ако ще следите още епизоди за тази игра. И да, това беше. Чао!